кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Учениците, завършили средното си образование с пълно отличие, днес бяха наградени от Ротари клуб Петрич. Повече от десетилетие е тази церемония, организирана за да се уважи постоянството и успеха. Общо 51 зрелостници са отличниците на випуск 2023. На профилирана гимназия Пейо Яворов 22 пълни отличници. Професионална гимназия по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров 10 пълни отличници. Средно училище Никола Въпцаров 15 пълни отличници. Средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай 2 и средно училище Васил Левски, село Коларово 2 пълни отличници. Книгата «Космическите корени на първата цивилизация» на професор Христо Смоленов избраха от Ротари да бъде спомен от днешния ден за всеки един отличник на випуск 2023, както и специален плакет с името на ученика. Искам да ви приветствам с добре дошли и да ви поздравя за огромния труд, който сте положили през тези 12 години, за да завършите с отличен успех 6.00, което си е само по себе си голям труд, за което ви поздравявам. И искам да ви пожелая да отидете, да учите, да станете инженери, да станете лекари, да станете професори, но да се върнете тук в Петрич, защото ние, Петрич, имаме огромна нужда от вас. Имаме нужда като хора, които ще бъдат бъдещето на града. Може би някой от вас е бъдещия ръководител, кмет или кметица, кой знае. И Петрич ще бъде в неговите ръце. И затова ви пожелавам, където и да ходите, накрая да се върнете и да се реализирате в град Петрич. На добър час! Кметът на общината Димитър Бръчков също присъства на церемонията по награждаването на отличниците на випуск 2023. В приветствените си думи той открои усърдието и дразновението на младите хора по пътя на образователните успехи. Днес е празник за Петрич, празник и за всеки град, който удостоява по изключително уважителен начин, тук е момента да благодарим на Ротари клуб Петрич, постиженията на младите хора. Защото именно тези постижения ще ви дадат един сигурен фундамент за бъдещо житейско и професионално развитие, което ви пожелаваме всичките. Символично е и мястото, където се провежда. Новата сграда на исторически музей Петрич. Тук пазим паметта си жива. Пазете я и вие. Гордете се с произхода си, гордете се с родното си място и държавата, която представлявате. Имплементирайте всички ваши познания, вашия опит в начинанията, с които се захващате. Не се предавайте, преминавайте леко препятствията. Винаги запазете усмивката си. На добър час! Снимки за спомен от днешния ден ще напомнят за ученолюбивите млади хора, отличници на випуск 2023 на средните училища и гимназии в община Петрич. На добър час! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.